ще гледаме малко едно страшно клипче и то се казва точно за това. Се казва Take Pay and Horror and това се казва, че някакво чудовище с големите зъби нападва човека, така че не знам този филм, не съм го гледал на английски, то не го разбирам, но превеждам търхот на английски, така че приятно гледане страшните клипове и дано да ви хареса, пишете коментарите под видеото. Somebody's gonna have to go by and start going through his things. Okay, The service is next week. I see. So you'll be coming, right? I don't know. I'm struggling here, Jim, with work. We have all these new orders, and Alvin is just starting his new school, so... Caitlin, he was Dad's only brother. Yeah, and I didn't know him. Да. Neither did you. I can't. Sorry. The whole thing is freaking me out, to be honest. I mean, why are they saying it has to be a closed casket? Did they ever say what happened? Are we near a church or something? What? No, I'm at my house. Jim, are you there? You don't hear that? Hear what? Hello? Jim? Hello? This is really strange. Jim, are you there? Hello? Yeah, I'm here. Hello? Jim. Ясно. Hello? Тя вика, да, съм тук. Are you there? Но Hello? тя не го чува. Да, затвори телефона. Да. Тя затвори телефона. Спря. Това ли беше? Това ли беше? Добре, това беше, да. Това беше, да. Загуби слушайте, не чува нищо. Фигурка има, да, фигурка има. Не, че има някаква страшна огромна фигурка, така как се промъкна веднага, че направо го изтрешна. Добре, тази фигурка не знам с 4 крака вървеше или с 2 крака. Тоест не знам как беше като куче вървеше, но да просто тича. Това е идеята на страшните филмове, да не дават шок. В пространство, където се намира човека къщата, и хубаво, че има телефон, може да звъни на 112 или на 911 или 112 или 911 и да дойде полицията или пожарната като те и да види кой е и какъв е чудовището. Напада с пистолет и това работа свърши работа. Значи, знаеш какво? Вземай долу в избата една бухалка, вземай го, потрипай го с зъбите му, скъсай му зъбите, скъсай му нещата и това работа стане като умрал труп. Ама добрата идея, че лошата идея, че може да се удариш на избата и то да фани. Ако имаш пистолет, бухалка или каквото да е тук някаквото скъща, вземай предмет и няма значение. С такова пожарна всичко вземай, потуши му зъбите и до там не. Да. Кръв карка. Да, това е шока. Някак знаеш какво, не си губи времето, махай се от тази къща, махай се от тук, не идей оставаш тук. Вземай бухалката, вземай една бухалка, го пукай путката и задника и пишката и там където да е мацка ли, жена ли, крува ли, путка ли, каква е. Ако е крувата, пускай крувата, яде. Си крувата, не пипай се извее. Знаеш какво иска да кажа? Вземай крувата, изпукай хубаво зъбите и крувата ще избяга.
Това е единствен начин да се спасиш. И след малко ще видим коментарите какво пишат под видеото. Да, добра идея да вземеш чрез купа. Удари я през газа много хубаво и през путката. Да стане още по-хубаво и през циците удари навсякъде. През главата, потъквата навсякъде. Да е още ако шум. Ако се оцели путка е на жената и... Да. Науката пипна. Да, науката пипна, момче. Науката пипната. Здравей, круво. Да те крувам цицките, да искаш ли, ама? Да те ба устата, да ти е просто такова. Това не е страшно, бе, човек. Аз съм гледал много страшни хорари филми, нищо не е страшно. Ако е високо звука, леко. Две, това ли беше? Добре, това ли беше чудовище? Чакай, ще го върна малко. Чакай малко. Това ли беше чудовището? Чакай, ще го спра тук за минута. Добре, това ли беше чудовището? Вижте го само. Добре, това беше чудовището. Чакай, ще го върна малко. Това ли беше чудовището? Погледни, какви са тези зъби по върта? че от как живее? Май тя е страшно зъби, ще погледне, тя ще вижте скъпи зъби, вижте каква е сложна, вижте какви зъби, човек. Вижте тези зъби какви са, човек. И човек какъв се изплашва, гледай. Човека направо гледай, те няма брат. Виж каква е мутрата, гледай какви зъби, човек. Я попорите какви са зъби. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 35 зъба и най-малко повече 35, майко. Гледай как гледа, човек, виж очите какви са, костата виж каква е, тя не е постигна. Гледай, чак, зъбите във върта ли, човек? Чакай, ръцете къде са, човек? Това е изключително тъпото видео. Детенцето си. Добре. Чакай да спрем да видим коментарите какво пишат за този филм, защото постоянно пишат коментарите за този гаден зловещ филм. Да. Те пишат, че много е хубав филма, но така ли пише човека, защо не е така си взе предмет преди чудовището да го изяде? И по-скоро тук пишат много коментари, не ги разбирам много в английски език. Просто превеждам. Така. В общо взето тук пише бая са много коментари. Пише за този популярен филм. И някой пише в България на английски език. Тук пише български, но значи общо взето хората пишат май на английски. Така. Не, те са англичани, защото... защото това в преведа на английски. Добре. Другото видео, че то е дълго леко, но като гледам това беше... скъпи приятели, искате ли другия път да гледам това, но той ще има отнеме дълго време така за снимането. Този филм не искаш да лош. Да го пусна, не искате ли? Или този малко по-кратък? Не, този по-малко по-дълъг. Ето си. Днес ще гледам две страшни клипчета. Този под двойката. Първото видео беше много тъпо и не знам как. След рекламите бе. Клон убиец. Човек. Вижте го мутрата, чакай. Вижте го, как изглежда. Аз сега ще го уличам. Вижте го. Като е психопат.
Да.